Здравейцечки! Добро пожаловать на эпизод номер 63 на нашата поредица на EAFC 24 Road to Glory. В този епизод първо почваме, тъй като ме излезна Food Fantasy. Food Fantasy мисля, че излезна. Ще се отвориме тук, пикчета съм си направил малко. И сега, след като ги направим, почваме някакви SBC-та, някакви такива работи и би трябвало да успеем да направим, има 83 плюс по 10. Не знам дали ще успеем да ги направим, ама мисля, че... Окей. Ще успеем да ги направим най-вероятно. Имам някакъв одър, но не е много, тъй като не съм играл наистина напоследък. Не ви кажа честно, нямам много... мерак да играя. Въпреки, че ми се падна пеле, да знам. Много е шано, но като че ли... Не знам, нещо... Нещо ми умира лека по лека много по-рано тази година, което е интересното мерака за тази игра. Искам само един информ от тия 15 пика, за да мога да направя 83 плюсто. Ще съм много доволен. Дейм, 3 локалта, добре. Влахович, за Марто. И... Ще взема тая. Kingsbury. Ще взема още 5. 3 трябва да имаме също, точно така. Мората. Луис Алберто. И последен, и тук сега някакъв информ. Ще бъде много хубаво, но няма как. Даниел му ще взема. Добре. Сега. Ще направя едно от тези избисите и се връщам. Така, първо, имам един 85 плюс, който е подарък от EA. Представете ли си? Подарък от EA. Чили, вратар. Не стига, бе. Сега ми се падна. Дарах я в Exchange, за да взема пакет с 27 играча, за да мога да правя пикове. Според мен това е най-добрата опция в момента. Само един информ искам, нищо друго неща. Хърватия CM от Реал. Това трябва да е... Оле... не знам какво... Старке. Окей. Родри, Старке, Парти, Тиаго, Лесомер. Добре. Добре. Борозович, ми добре. Още един 83 съм направил. Добре, този път няма да е борт. Англия, Дев, Бронз. Ни, Александър Арнолд. Тренд. Което е good, I guess. Ей, супер информ. Yes. Добре. И последния пакет, който два информа си купил за 40к. Те пари без това няма какво ги правя. Само искам информ да ви кажа честно. Тук страйкър... О, вау! О, вау! Не мога да е това единствения висок оверал. О, Аспас! What? Добре, защо не беше с флер? Много интересно. Яго Аспас. 88, всъщност не е лошо. Просто няма информ, но... Винаги може да е по-зле. Така, 83 плюс по 10. Аржентина. Акуня? Това е специална карта. Окей. И Лаутаро. Окей. Акуня? Дейм. 4-4, хай-хай. Набора с Legend, една от любимите карти. Окей. Добре, схарчих се всичко възможно в клуба, за да направя, защото експайрва това SBC за плеер пиковете. Съответно, викам, дай да го направим докато можем. Защото, що не, реално, докато е възможно, утре няма да мога най-вероятно да го правя, защото ще съм на работа. Но викам днеска да го изпомпиме на Макс Обердорф, браво. Ми то само тия тука си заслужава, реално, почти пък камо ли другите 15, които следват. Така че да, ще го направим.
Доста фолър успях да събера. Смисъл, нисък, нисък фолър, то просто чисти. О, куня. Еми ще го взема, ако да го правя. Трябва да съм муд да не взема такъв тип играч. Лукако. Лукако. Манчини. Сомер. Нека да видим. Окей, имаме още няколко. Бранд. Юлиан Бранд. Ще взема Луис Алберто, ще не взема Луис Алберто. Така. Хач. Още 4 остават. Йонас Хофман. И... Гринвуд. Нуно Мендеш. Колко беше скъпа тази карта с началото? Мале, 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 мале. Сега е просто фодър. Тъй като имах някакъв фодър, и Акуния и тем подобни иска да ги събмитне е тука. Един от 87 плюс... Един от 487 плюс... Никога не е използваем, но просто ще взема най-високия оверал. Имаме тук това Friendly Cup, което между другото този Fantasy Cup е едно от най-яките неща, които я е изправил напоследък. Според мен е много готино, защото Fantasy Cup е... Тук Аржентина, right back. О, Молина! Молина, супер, той от него даже мога го ползваме. Защото 87, а там искат не повече от 87 оверал. Но да, готино е, защото и е... Така, по някакъв начин те карат... О, вау! О, вау! Дейм! Трябва да имам и 83 плюс по 2. Нека да видим. Информ, а босна, е. Джеко, Джеко. Един. И тъй като имам някакъв излишен фодър, пак го направих това 87 плюс. Знам, че може би е скам, ама що не. Защо не? Е, Тевес. Тевес не е лош. Май. Или Форлан. Тевес или Форлан. Good question. Така, предвид, че миналата година, не знам дали спомните, че ползвахме много Карл с Тевес. Ще го взема него. Пък е много, много добър играч за мен. В историята на Манчестър Сити, той беше много, много силен. Макар че там с Манчини имаха едно спречкване. Но да, ще взема Тевес. Втори такъв направих, за да видим какво ще се падне. 83 плюс по 10. Само информ искам. Туркиш, Сием, Чаланоглу. О, ма той е такъв. Вау. И Лука Модрич. Еми, паквам доста фуд фантазита. Ама доста, наистина доста паквам. Не знам защо, само не са... О, вау, той е... О, вау! Той е струва много пари, бе. Защо? О, окей. Клоуинс, плеер, мекс, 3, пирес. Ем, той е невероятно 90 оверал, сигурно ще стане. Интер не знам дали вкарват много, но... Не! Интер може би... 24 феврали. Интер днеска биха. 4 на 0. Секунда. Нов ден, нови пакети, продължаваме. 83 плюс по 10. Окей, някакво забавене имаше. Туркиш CM от Интер. Чао, много. Отново. Сега. Какво се предполага, че трябва да правя с тази карта, която е 88 оверал? И е дупликат. И няма информ. Така, имам 83 по 3. Информ. Бразил. Трансшник. Арсенал. Габриел Магалаес. Супер. И тук трябва да имаме 10-80 плюс. Няма да има най-вероятно нищо интересно, но все пак не пречи да го отворим.
Anglia, Sătă, Birmingham. Ok. Nice. Yeah. Super. Добре, направих тия 83 плюс плеер пик. Един от 4, вау! Окей. Тренд 86. I don't know дали си заслужава това, ако му бъде честен, но да. Реших да го направя пак. Имам чувство, че от тук ще пак на... Ще ми се падне нещо нереално, но... Бача и Кансел. Интересно. Трети и последен път го правя това нещо. То днеска няма просто други опции и такива. Мисля, че е окей като SBC, защото има шанс да... Да. Това, например, е добър пакет, според мен. Това е много добра и защото утре няма да се налага да купувам. Ансгар Кнауф. Нещо е такова беше. Тоест няма име. Просто ми дава някакъв бронзов пакет, даже не знам откъде е. Ма тоест няма име, брат. Стриек. Макс Стриек. И при мен няма име. Ако го пусна, дали няма да има пак име? Представяш си? Вау. Искам да видите. Питам се да си изиграя мачовете за Food Champs. Искам да видите за какъв. Просто да видите, когато имате по-добър отбор, играта какво прави. Гледай сега. Значи това според играта е, нали... Така, нека само да видим преди това какво се случва. Тука. Един път пресича. Добре, окей. Взимам си я. Моя играч решава, че няма да може да направи нищо. Взимат ми я. Отново е в него. Така, тука минава покрай мене и той не знае какво прави. Тука пак си е в него. Отново е в него. И рикошире. Просто... Как да ти се играе, човек? Кое да играе, брат? И мисля, че трябва да имам някакъв 84 по 3. Което ще отворим. Облак. Облак, найс. Облак, Фоден и Дудек. Е, като си имам преди, че Интер играят доста добре. Днеска са били 4-0, така че... Не се знае нищо, но той има и много кемистри стайлове, човек. Той... Плейстайл с кемистри стайлове. Колко си ти спи, мисля, човек. Релентлес, Тривела, Фърст Тъч, Техникъл, Интерсепт, много хубав хав ще бъде. Туркиш Хакан Чаланоглу, хай-хай, ще се пробва тази карта. Определено. Втория. 83 плюс по 10. Добре, борд, поне висок борд. Испания, CM. Барса? Педри? А не, Патри Гуихаро. Окей, дано да има информ, само моля ви са, камон и ей, моля ви са. Благодаря, благодаря! Thank you. 81 плюс по 11. Франция, CDM. Имам го, брат. Падна ми са вече, Бенжамин Андре. Жалост, Бенжамин Андре го имаме. И продължаваме с 83 плюс по 10. Сега го дадаха пък. Испания. Аз го имам тоа. Сега тави го. Фантази фут. Фантази FC. Да, то пък. Не е FIFA Ultimate Team. Фантази FC. Интересно. Информ? Вау, няма го. Добре. Последния пакет отваряме. Мале, нямам никакъв фолдър. Верно, нямам никакъв фолдър. Много лоша ситуация.
73 plus pe 10, ok. Та информ, Мороко, Кам, Канус. Не ми казвай, че това е най-високия оверал. Не мога да това да бъде най-високия оверал в пакета. Вау. Вау. Реших да направи това. Много дълъг епизод ще стане най-вероятно, но ще гледате поне отваряне на всякакви пакети и всякакви играчи. Мукиеле. Тук се чуде между Мукиеле и Диаби. Ма... не знам. Много интересно това. Ще бъде Диаби. Муса Диаби. Симпатяги случи са нещо много лошо. Гръмна ми SSD-то, съответно. Нужда на някакъв кошар. Гръмна ми SSD-то, съответно ми отиде всичко. Отиде футбол менеджер, сейфа, приключението, за жалост. Много неща отидаха, много темплейт, с които си бях запазил, много лични неща също, много неща свързани с едитване, с рендване, с записване, както виждате. В момента записвам с нещо новичко. Ще го оставя това като за края на клипа, защото чисто е просто, дори не можа да си довърша клипа, то ме изхвърли, не можа да си довърша футчампс и тем подобни. Това не е толкова проблем, не ме интересува това, просто наистина толкова много работа ме чака сега в момента, сигурно имам 2 дни, в които да се логвам в сайтове, да се занимавам с програми, да си инсталирам и тем подобни. Случват се такива неща, просто не е приятно, за жалост, ми се случи на мен този път, но какъв е бил късмета. Много искам да ви благодаря за отделено време, надявам се, че ви е харесал епизода. Ако ви е харесал, знаете процедурата, коментирайте, харесайте, абонирайте се. Чао и до скоро!